Господин Батков, може ли някои думи да ви помоля коментара ви за двубоя? Треньора да каже. Все пак вашето мнение? Можеше ли Левски да победи според вас? Може би не сте доволен от това, че 4 дни преди матча с Бати Борисов Левски изглежда по този начин? Говорете с треньора. Казах да говорите с треньора и да оставите на мира. Ясно ли? Ало. Ами, Батко беше доста нервен, така и ни изгони доста ядосано. Дали... Много, може някой. Много иска да говори поне за сега. Доста интересно. Бъркомакът ръце и бала. Трябва да бързо да обяснявам. Тук е ръката, която мисля, че ясно се видя на Веско Минев. Това е пък дуспата, която бе отсъдена за Левски срещу Тасевски. Пропуска на Гонзо и дуспата, която Живко Миланов направи. След което гола на Масена Моки оказва се победен в отбор за